Гледайте мача Борусия Дортмунд срещу ПСЖ на 1 май сряда от 10:00 на живо по BTV Action. Борусия Дортмунд идва след загуба с 4-1 от РБ Лайпциг, което им е втори матч без победа. Като домакините имат 3 победи от 6 мача насам. За последно завършиха наравно с 1-1 срещу ПСЖ през декември. ПСЖ записа равенство с 3-3 над Хавър, което им е четвърти матч без загуба. Те имат 5 победи от миналите им 6 гостувания. От последните 6 мача с Дортмунд имат 2 победи, 3 равенства и 1 загуба. Базирано на статистиката ни, очакваме и двата отбора да отбележат в мача. Бъдете предварително информирани за всички предстоящи спортни събития в света на футбола, ММА, бокс и много други.